тя нагледа все едно, обзето търсим там някакви извънземни. Здравейте! Ние сме Алекс и Вики. Време да гледате. Този влог го снимахме август миналата година и както обикновено го качваме чак сега, то това си не е вече традиция. Така че хайде да се върнем назад във времето. Както всеки българин, така и ние тръгнахме рано сутринта от Габрово с ясната цел да стоим колкото се може повече време на плажа, преди да се настаним в хотела. Просто е много бърз този облак. Чакай да го видиш. Как може да не видиш бърз облак? Обаче времето не беше с нас и стана точно обратното. В момента, в който стъпихме на плажа, започна да духа вятър, започна да вали дъжд, навсякъде имаше пясък и обзето беше страхотно. И в крайна сметка целите мокри, полепнали с пясък, така като едни хубави панирани шницели, решихме да се насочим към нашето апартаментче. И тук всъщност започва още по-добрия момент, нашето настаняване, едно незабравимо преживяване. Бяхме си запазили хотел от Booking, Blu-ray и пристигаме в самия комплекс, влизаме и рецепционистката пита ни имена, телефон, казваме за коя стая сме резервирали, показваме всичко, което имаме от Booking и тя нагледа все едно. Обзето търсим там някакви извънземни. Тя започна да ни обяснява, че нямаме резервация там, така нямаме, показваме всичко, защото всичко е предплатено с карта. И се оказа, че сме резервирали апартамент на частен собственик в самия комплекс, като хотела комплекса нямат нищо общо с това и по никакъв начин не могат да ни помогнат. Номерът, който беше оставен в Booking на въпросния собственик, който беше грешен и ние по никакъв начин не можахме да се свържем с него. И обзето да обобщим ситуацията, ние сме мокри, целите в пясък, нямаме пари, нямаме контакта на собственика, няма къде да отидем и навънка вали. Страхотно. Решихме да пробваме едно последно отчаяно решение, да не би случайно те да са ни оставили ключа под стелката, защото това не е Airbnb, няма такъв тип катинарче или инструкции, които да са ни изпратили и затова решихме да проверим да не би случайно да са ни оставили някъде ключа. И за наш огромен късмет собствениците бяха там, за да почистят стаята преди ние да дойдем. Разбрахме се, те бяха много отзивчиви, казаха, че ще свършат възможно най-бързо и затова ние решихме да отидем до басейна на самия комплекс. Обзето гледката беше много красива, но пък водата на басейна като една айс баня беше толкова студена, че направо не се влизаше. Или поне аз не влязох. Скачай! Скачай! Но пък си беше красиво и след това отидохме да се настаним в самото ни апартаментче, което беше много добре, беше си подредено, изчистено, точно както на снимките в Booking. Хората ни бяха оставили кафе, чай, козметични продукти, имаше си климатик и беше много уютно. Струваше ни 72 лева нощувката тогава и обзето мислим, че си заслужаваше. Бяхме и малко извън сезона все пак. След плажа, след басейна, сме си един душ и си отпочинахме дори от самото пътуване и бяхме решили вечерта да ходим да се разхождаме на вечеря, но отново заваля един пороен дъжд. Тъкмо се бяхме нагласили, бяхме излезнали и се върнахме. Решихме, че ще разгледаваме един мистериозен случай. Точно когато бяхме забили в една следа, дъждът спря. Идохме да се разходим и да хапнем в гърда. Прибрахме се, легнахме да спим и да, случаят го решихме. Малка помощ.
На сутринта отидохме да се попечем малко на басейна и след това решихме, че ще ходим на плаж, но не е плажа, който реално е близко. Отидахме в Поморие за 2 дена. Оп. Беше страшно красиво, страшно добре, прекарахме си много хубаво. Защо? Защото съм с любимия човек! Това беше най-готиното преживяване. Бил съм 14 735 пъти на море. Това е единият път, който заменя всички. Защо? Защото съм с любимия човек. Оказа се страхотно време, не трябваше да е така. Отиваме на една брутална плажна ивица, някаква коса, нещо си там, както и да е, нали това. Ама важно е, че съм с нея, така че... Сега разбирам какво е само аз да говоря, пъти да седиш отстрани и да мълчиш. Не съм с теб. Отиваме на нещо, което е много красиво, обаче виждам, че там има доста облаци вече. То не е в края, то сме на 6 минути. То е там не. Аз се отправихме към южния див плаж, така да се изрази. Отидохме до ивицата на Поморие. Беше много красиво, но положението е, който първи дойде за негово място. И все пак си заслужава. Все едно вървиш в морето. Поседяхме, насладихме се на момента и след това отпътувахме за Капра. И това беше всичко. Ако ви е харесало и това наше приключение, знаете какво да правите. Лайк, коментар, абонирайте се и очаквайте нашите следващи пътувания, когато и да сте.